Аз съм Тони и трябваше да преведа клипчето, защото стана някакъв бъг. Докато гледате, съм си купил шапка и очила и брада и снайпер и такова готино игра. Това мултиплеер и после един синглплеер и не знам после какво ще правим. Измислил съм го спокойно. Нещо ми се... Чите са ми се разлетили. Кафил си. 1.35 нещо си там. Окей. Чето нямаме за страшно. Опа, хора, това се бори обаче. Няма да се бори. 0 стотинки, е! 0 стотинки, аз съм щастлив. Можеш да направиш много повече от това, приятел. Ползвай другата си ръка тук, за да звучи всяка струна различно. Харесвам китарата. И аз така си помислих. Вие, андроиди, готови ли сте за малко музика? Твърде много лазери има там. Охранителната камера се връща на сам. Страйкър мен пише. Подход на по-лесни такива подходи, ама ако телефона ви или таблета ви нямат корен, не може. Но играхме две. Залата на сигнал плеера. Дай да играем с трап. Или не, с това. Или с така, да. Е по-готино. Дун. Добре.
микрофон? Така ли ме намери? Да. Музиката на Шаная ми даде тази идея. Камерите са ограничени, защото гледат на една страна. И лазерите също гледат на една страна. Но звуковите вълни пътуват във всички посоки. Ето така. Значи, където и да мръдна, микрофонът ще те чуе и ще пусне алармата. Много си умна, а? Благодаря. Но все пак спечелих 2 от 3 пъти. Знам. Аз се радвам, че всички са на сигурно. Защо? Но нинджата победи. Ей, хора! Добра работа. За каквото и да сте свършили. Чухте ли? Нова готина банда, която ще си... Окей, мисля да си променим героя. Один да си пусна на гънка. Уахахаха! Махни му и тъпа брадова. О, прелетим. Така. Это мультиплеер. Звучиха актьорите Зарина Юхновска, Ади Крумова, Михаил Пейков, Мирослав Иванов, Росен Русев. Режисьор на Окей. Хора, време е да започваме мултиплеера. И мисля това да е за всички епизод след тази игра. Може да ми да снимам клипове от повече от 15 минути и затова хора. Не, но тъпо изглежда мисля. Хора, нещо това е за всичко за този втори епизод. Нека да надяваме